Здравейте на всички! Аз в моята презентация ще имам удоволствието да засегна два феномена, свързани с историята на българските земи, може би от първостепенна важност. А това са две личности, личностите на Орфей и на, общо казано, поп Богомил. Двамата могат да бъдат считани за основатели на две движения – орфизъм и богомилство. И с тези две явления българските земи са особено популярни. И за двамата Рудолф Щайнер, както мнозина, както повечето от вас знаете, това е един особено изтъкнат окултист и посветен в розенкройцерските мистерии. Специално за богомилството той няма конкретни сведения, в които да се съобщава името Богомили, Богомил или богомилство, но има сведения, от които ние можем да съдим, че той индиректно говори за богомилството. И аз съм ви предложил два абзаца от едно такова сведение от Рудолф Щайнер. Първо ви моля да зачетете втория абзац, където се казва: дълго време през по-късните векове в Европа хората, особено силно засегнати от такова душевно настроение, след малко ще стане ясно кое е това душевно настроение, бяха наричани българи. През цялото ранно средновекове за западния и средноевропеец българи бяха всички особено засегнати от борбата на добрите и злите космически духовни сили. Името българи се срещаше в цяла Европа за такива хора, каквито току-що охарактеризирах. Души като техните, ето сега става ясно за какви способности става въпрос, бяха, така да се каже, от последните, които в европейската цивилизация все още бяха запазили възприемането на етерното и астралното тяло в будно и сънно състояние. Отличавайки се по това, те живееха в общности. Християните, които все повече и повече се присъединяваха към римската църква, ги считаха за еретици. Виждате, това е един абзац, но на мнозина от вас добре известен, който е доста кратък, състои се само от няколко изречения, но тези изречения са особено наситени с информация, за която ние можем да считаме, да тълкуваме, че се отнася именно за тези хора, които възникват, или по-точно казано се чува за първи път исторически за тях в нашите земи, в България, през 10 век. Затова ние можем да съдим по няколко израза и няколко думи от този текст. На първо място термина българи. С термина българи в средновековието са били обозначавани именно последователите на това манихейство, което се заражда в България и където то носи името богомилство. И само в този откъс Рудолф Щайнер на две места споменава този термин българи. На френски език, в френските исторически източници, то фигурира с произношението бугър. За тези от вас, които не знаят, то има двояко значение. В неговият лош аспект, който е употребяван до ден днешен в културните среди, предимно във Франция, също и в Англия и на други места, той има значението на педерас или на човек, който има извратени сексуални наклонности. Крайно интересно е как така те са били кръстени по такъв начин, но това е друга тема. Другото значение на този термин, който се среща в историческите извори, е на добър човек. Той е бил споменаван в случаи, когато даден човек много е пострадал, и хората са го гледали с голямо съжаление и са казвали горкия човек и добрия човек. Друго израз и друг намек, за който ние можем да съдим, че този абзац касае именно богомилството, е последното изречение, където Рудолф Щайнер казва, че за този тип хора са били наричани еретици. И наистина това е един друг вид термин, а това буквално е термин.
с който през средновековието много-много често са били наричани този тип хора, които произлизат от богомилските общности в България. Те са били наричани именно еретици. На четвърти признак ето това изречение, в което се казва: отличавайки се по тези особени способности, тези хора са живели в общности. Живота в общност е главна характерна черта на именно на богомилските общини, където тези, ако мога така да свържа с предната лекция, тези сродни души на хора с специални способности, те са се събирали в общности и именно в тези общности те са изграждали, те са вървяли по определен път, който според съвременната терминология може да бъде наречен мистериен път или път на посвещение. Той е бил свързан с посвещението в манихейските мистерии, за които има също исторически извори. Доста така, сравнително подробно са описани ритуалите за подготовка, за посвещение и дори самият ритуал за посвещение е описан в така нареченият катарски требник. Той е наречен консуламентум. И именно този ритуал на посвещение е била целта на живота в тези общини, хората в които са се подготвили психически и физически, за да преминат евентуално през тази най-висша степен на развитие, която води до появата на така наречените, отново споменати в историческите извори, перфекти или съвършени. И има още един признак в този, вижте колко къс абзац, за това, че става въпрос за богомили, а именно това е този момент, където се казва, че души като техните бяха, така да се каже, от последните, които в европейската цивилизация бяха запазили възприемането на етерното и астралното тяло. Те са засегнати особено от борбата на добрите и злите космически духовни сили. Това ни кара да се изпълним за този елемент от богомилската идеология, така да го кажа, където, както се твърди, богомилството се занимава с изучаване природата на злото и съответно си поставя задача за нейното преодоляване. С други думи, в самата същност на богомилското учение е злото, неговото изучаване, неговото преодоляване, и по този признак в българската литература и народни приказки се познават богомилските книги, богомилските легенди, богомилските предания, които съответно са събрани в съответните исторически сборници, тъй като в този вид произведения се открива особено взаимодействие между доброто или Бог и Сатаната, или наречен с различни имена. Това е главният сюжет в този вид богомилски легенди и приказки, а именно противодействието и преодоляването на конфликта между доброто и злото. И именно в този абзац става въпрос за нещо такова. Така че би могло ние да направим едно аргументирано предположение, че с този абзац всъщност Рудолф Щайнер, без да споменава името богомили, визира именно този вид хора, които след това са разпространени в Европа под името българи, но първоначално те произлизат от едни земи, които са наричани български, и от тук произлиза съответно този термин българи, с който те са наричани. За да стане малко още по-ясно какво всъщност има предвид Рудолф Щайнер, е добре да прочетем предният абзац, който е също много кратък, но също много изразителен. Той казва: в южните и средните области на Европа това изживяване, а именно засягането от борбата на свръхситивните сили на доброто и на злото и на възприемането в природния свят, това го казва Рудолф Щайнер на друго място, на етерните сили, които живеят в природния свят, това са били интересни ясновиждащи, с други думи, или и ясночуващи способности на този вид хора, напълно естествени. Този вид изживяване, казва Рудолф Щайнер, все още липсваше през първите векове, християнски векове, но през 5 и 6 век
стана все по-често. И то се разви особено сред онези хора, които по различни начини общуваха с изтока. Понеже това душевно състояние се разпространи особено силно в областите, които, забележете, след това бяха наречени с името България, това име, да, също и името остана, запази се по един забележителен начин и по-късно, когато тези области бяха населени от съвсем други народи. Това означава, че този вид състояния се появяват в определени европейски земи през 5-6 век. Те се, така да се каже, трайно се установяват по това време. И те се установяват там в тези области, казва Радощаня, които по-късно бяха наречени с името България, повтарям го, и които области след това бяха заселени от съвсем други народи. Аз, понеже не съм историк и не успях да разбера веднага за какво става въпрос, се наложи да отворя един исторически сборник и да се консултирам и видях, че фактически през 5-6 век в земите по-късно наречени България са съществували само траки. Тоест, визираното население няма какво друго да е било, освен тракийско население, и тъй като едва по-късно в следващите векове, съответно 6 и 7 век, в тези области идват съвсем други народи, именно българите и славяните. С други думи, тълкуването, което аз правя на този абзац, е, че този вид хора с специални ясновиждащи и ясночуващи възможности, които след това в по-късните векове в Европа, такъв вид хора са наричани българи, аз правя заключението, че този вид хора трябва да са били траки. И тук възниква въпроса за отношението на тракийският елемент с това манихейство, което е по-късно е наречено с името богомилство, но явно това манихейство е прието и се е появило в нашите земи именно през 5-6 век. В същата лекция Рудолф Штайнер казва, че то се появява благодарение на свещеници, проповедници, които идват от изток, и тези хора са поддържали известни отношения, или той, както каза, получават вести от изток. И също така той казва, че тези хора, тези свещеници и проповедници, той не ги нарича манихеи, но от втория абзац ние можем да разберем, че всъщност става въпрос за едни манихейски, християнски свещеници и проповедници, а не за обикновени такива. Той казва, че те са се обръщали именно към ясновиждащите способности на това местно население и са обръщали внимание на това, че в този етерен свят, в който те са виждали разтлан над растителния свят, е бил светът на Христос, който те са възвестявали. Тоест, с други думи, ние ставаме свидетели на нещо, което Рудолф Штайнер каза за нещо, което касае един особен вид християнизация на нашите земи. Християнизация, която не става по абстрактен начин, както какъвто е метода на традиционното ортодоксалното християнство, а по един друг начин, коренно противоположен и който напълно заобикаля абстрактното мислене, напълно заобикаля убеждаването чрез понятие и предметно мислене, а залага на съвсем обективно възприеманата духовна действителност, където наред с редица други духовни явления е могъл да бъде забелязан и самият Христос. Това явно е по някакъв начин, но явно сериозен начин, е могло да убеди това местно население в същността и значението на християнството, и по този, аз бих казал, съвсем естествен начин, тези хора са се християнизирали и явно по това време са приели като своя религиозна система, която са изповядвали, именно манихейството. Манихейството може да бъде наречено и религиозна система, но съответно мистерия на религиозна система, която интересното е, че тя се появява през 3 век и тя е първата световна религиозна система, която се появява преди появата на тази на Константин. Това е една религиозна християнска система, която не се появява в Европа, съответно в Персия, може би знаете, през
в края на III век, докато Константиновото християнство се появява десетилетия по-късно и в течение на времето, благодарение на развитието на абстрактните интелектуални способности на хората, то разчита на тези способности, и на външната силова власт, с която Рим разполага в изобилие, неговата съдба е да се наложи над цяла Европа и да изтласка постепенно манихейската система, която е изначално религиозната система на човечеството, християнска система на човечеството. Сега, тук възниква въпроса какво отношение може да имат тези траки, които най-вероятно са приели манихейството като своя религия, с Орфей и орфизма, който би трябвало да е бил развит по нашите земи. Въпросът за Орфей и орфизма е един от най-тежките и трудни въпроси за разбиране, поради липсата на информация. Рудолф Щайнер дава малко информация по този въпрос, а исторически сведения, практически сериозни исторически сведения или разбираеми, практически липсват. Имаме само някои легендарни сведения и споменаване за съществуването на орфически посвещенчески школи. Известно от исторически сведения, че Орфей е основател на древногръцките мистерии, но особено за неговата функция като певец и като поет и като човек, около който се събират траките, около който се събират животните, растенията и дори камъните, твърди се, че той дори е разплаквал и скалите. Практически именно този период той е много трудно разбираем и за него липсват каквито и да било сведения. Аз обаче ще ви предложа едно сведение, което в някаква степен може да изясни ролята и функцията на Орфей по това време. Това ето това сведение, в което Рудолф Щайнер казва, че още преди гръцко-латинската епоха в европейските области имаше една пра-стара култура сред народите, които бяха изостанали спрямо качествата силно развити на изток. В тези европейски области хората, заради предопределената им за друг вид развитие, заради предопределеността им за друг вид развитие, можеха едва малко да мислят. Едва малко бяха развили силите на разсъдъчната или съзнателната си душа. През третата културна епоха в Европа имаше една дълбока музикална култура и душите на тези народи, които мълчаливо очакваха това, за което бяха предопределени, беше възприемчива по особен начин на музикалните въздействия. Тъй като тя беше формирана така, че в нея да възникне такова съзнание, което на по-високо ниво да се прояви като логическо мислене в съзнателната душа. Това е едно крайно интересно сведение от Рудолф Щайнер. Той фактически по този въпрос изнася цяла лекция. Аз съм взел един много характерен отказ, за да не ви отекчавам с цялата лекция. Но дори този кратък абзац, както бяха кратки и предните абзаци, той е особено изобилно наситен с информация. И то от един парадоксален характер. Става въпрос за една култура, която той по-късно изяснява, че става въпрос за орфическата култура, от което става ясно, че става въпрос за народа, за траките. Излиза, че траките са изостанали по това време, за което става въпрос. Това е някъде, аз по мое изчисление, някъде около между 2000 и 3000 години преди Христа. Тоест не е гръцката епоха, а предишната, така наречената египетско-халдейска епоха. Те са изостанали спрямо качествата, развити на изток, тоест качествата, развити в Египет и в цяла Азия. И тези качества, те са се отличавали с друг вид качество, именно с това, че те едва малко са можели да мислят. Потвърждение за това един вид имаме от Аристотел, който казва за траките, че те са били простички и са могли да борят едва до 4. Това сведение може би е шеговито от негова страна, може и да не, трудно ми е да коментирам какво казва, но по някакъв начин така напомня на тази изостаналост и на тези качества да не могат особено да мислят, с които са били характерни траките. Но това, което е било особено съществено за тях, е, че тяхната душевност
не обременена от каквито и да била възможности за мислене и за съставане на абстрактни понятия и концепции, те са били особено възприемчиви към нещо, което идва от околното пространство, а именно музиката на Орфей. Орфей е бил музикант, бил е предимно певец и на тази музика, към тази музика те са били особено така отворени и за тази музика е било характерно това, че нейното въздействие се отразявало по тях по такъв начин, че е залагало един вид зародиши, които в едва бъдеще време е трябвало да възникнат като качества на логическото мислене в съзнателната душа. Може би знаете, че съзнателната душа се появява в един много късен период от време. Първите признаци за появата на съзнателната душа са през 9 век в лицето на историческата фигура на Парсифал. Това е по сведения на Рудолф Щайнер. Той съзнателната душа пробива малко в исторически план чак през 9 век. С други думи, периода, в който тракийското население могло да изяви някакви логически качества, свързани с съзнателната душа, е бил много дълъг. Тоест, зародишите, които са заложени в тях, е трябвало да чакат много дълго време, за да могат накрая да процъфтят по един така блестящ начин, под формата на мислене. Рудолф Щайнер не казва обаче къде това мислене се проявява в времето. Той не казва нищо повече. Той казва, че има едни зародиши на съзнателната душа, които са заложени в траките, но не казва къде те се проявяват. И аз не съм срещал никъде никакво изследване, което да засяга този въпрос. И преди да дам отговора, вие предполагам се сещате какъв е отговора, искам да разгледам няколко, аз бих нарекал, исторически свидетелства за ролята и функцията на Орфей по това време. Вижте, първо ето това изказване на Рудолф Щайнер. Орфей не е било необходимо да бъде наистина реално инкарниран на Земята. Неговата природа е била двойнствена или простичко казано, едно духовно същество е обитавало неговата обвивка. Отвъд неговия човешки организъм, откъдето е идвало и въздействието му върху хората. И ето сега, това е едно изображение по идея на Рудолф Щайнер. Това е оригиналната фреска от неговия първи Гьоте Анум. Това е така наречена представител на четвъртата културна епоха и Рудолф Щайнер го нарича Орфей. Той го подписва, че това е Орфей. Явно става въпрос в случая за фигурата на Орфей, която е с лирата и това духовно същество, което го е изпълвало и което реално е било инкарнирано в самия него, за което преди малко Рудолф Щайнер ви прочета какво казва на Рудолф Щайнер, това духовно същество е над него. Виждате как то го обвива с цялата си същност и как главата на Орфей лежи върху сърдечната област на това същество. В лекцията, която ви прочетах, Рудолф Щайнер назовава името на това същество, той го нарича Аполон. С други думи, ние виждаме по идея на Рудолф Щайнер една фреска на Аполон с положение на неговите гради Орфей. Тази фреска се отличава така с някои характеристики, които аз бих си позволил да коментирам. Интересна е главната област на фигурата на Аполон, откъдето излизат два странични лъча, които се стичат надолу. Орфей лежи точно на неговото сърце и в неговата глава отстрани, точно от страната, на където главата на Аполон, така да се каже, изпъква настрани. В тази област също изпъква и главата на Орфей. А от другата противоположна област, ако забелязвате, се втичат лъчи от, да кажем, фигуративно казано, от светлина, които проникват главата на Орфей и стигат до неговата раменна област и, така да се каже, до сърцето. Можем да кажем, че това, фактически, което представлява Орфей за Аполон, това представлява лирата, отнесена спрямо Орфей. С други думи, фигурата на Орфей представлява един вид лира, на която Аполон свири.
Или с други думи, лирата на Аполон е Орфей. И наистина, на този период на съществуване, ако вярваме на Рудолф Штайнер, лирата на Аполон е представлявала действително човешко същество и това същество практически е било Орфей. Как е действала тази лира? Много интересно, че Рудолф Штайнер също предлага информация за този феномен. А той казва, че лирата на Орфей не представлява нищо друго, освен един символ на физическото тяло на човек. И по-точно казано, неговата нервно-сетивна система, при която твърдото тяло на лирата се е един вид образ на гръбначния стълб, затова и съответно формата е така огъната, а струните на лирата представляват нервите 20... Гръбначно-мозъчните нерви. Да, гръбначно-мозъчните нерви, които излизат от гръбнака. А съответно, долната част или основното тяло на лирата на Орфей, това е главовия организъм на човека, тъй като фактически гръбначният стълб по долната част, издигайки се нагоре, завършва с черепа. Или с други думи, това основното тяло на лирата на Орфей е тази образ на неговата глава. И изтълкувайки това съобщение на Рудолф Штайнер, ние фактически можем да кажем, че Аполон едно време, бивайки инкарниран в съществата в астралното, етерното и съответно и физическото тяло на Орфей, той е правил не друго, а е настроивал на определена частота неговото физическо тяло. Какво по-точно обаче е било, с други думи, ние може да очакваме някакво в буквалния смисъл на думата идеално физическо тяло, тъй като фигурата на Аполон, това е един идеал в всякакво отношение, в душевно, в физическо, в духовно. Съответно, ние може да очакваме, че фигурата на Орфей по това време е представлявала определен физически човешки идеал. И аз не се съмнявам, че това е така. Обаче, тук възниква един много интересен въпрос. С какви по-точно качества това физическо тяло на Орфей се отличавало? И отговор на този въпрос ние можем да добием, ако разгледаме тези, аз бих ги нарекал писмени документи, а именно многобройните фрески, мозайки по-точно казано, но също и фрески, с които ние разполагаме от древно време до ден днешен. Някои са предимно са от римската епоха, но има и по-древни. И на тези изображения виждаме Орфей, ето едно такова примерно изображение. Той седи на скалата, на която обикновено е изобразяван, заобиколено е с животни, над него има едно дърво. В ръцете си той държи лира. Ако забележите, обаче, долната част на лирата изглежда като едно шишарковидно тяло. Шишарковидното тяло, което съществува в човешката глава, е пинеалната жлеза, скъпи приятели. Пинеалната жлеза е тази, която отговаря за появата на ясновидски способности в хората. И именно такова едно тяло, което прилича на шишарка или на шишарковидната пинеална жлеза, е изобразено в основното тяло на лирата на Орфей. Подобни изображения има и други. Ето тук също виждаме една шишарковидна долна част на лирата или тяло на лирата. Тук виждаме също такова. Тук също нещо такова подобно виждаме. И нищо чудно, че при положение, че Орфей е бил практически едва малко инкарниран в себе си, че фактически в него се изявявало едно същество, което се е въздействало във външния свят чрез музика. Ние можем да предположим, че фактически качествата, които е развивало това същество в това физическо тяло, са били качествата на ясновидството. Силни качества на ясновидството и на свърхсетивните способности, които изглежда, че е трябвало да бъдат възпитани в траките и тези качества те да задържат дълго време в своята цивилизация, в своята култура и тези качества един ден да преминат в едни други качества,
които, за които ще стигна след малко. И има, забележете сега една друга серия от изображение на Орфей. Това е Орфей заобиколен с от траките. Много интересно ето това взаимодействие между двата крака и специално колената на Орфей и на тракиеца, който е изправен пред него. Двата пищялите на двамата съвпадат. И също едната дъга на лирата и копието на тракиеца съвпадат. С други думи, това явно не е случайно. Това би трябвало да означава нещо. И аз, ако си позволя да го изтълкувам, това е образ на силното въздействие на музиката, на пеенето на Орфей, което се е предавало изцяло в душевността на траките, свързвайки включително и техните физически организми, образно казано, в едно цяло. С други думи, така е предадено въздействието на музиката на Орфей върху физическите тела на заобикалящите го траки. И тук виждаме трима тракиеца, гледащи към него в захлас. Ето, това е една друга подобна фреска, но още по-характерна на Орфей. Той е изцяло отдаден към божественото. Той не е особено добре инкарниран. И е логично, че след като той притежава качества на неинкарнираност и на силна свръхсетивност, ясно е, че това, което идва от него, ще въздейства на подобен вид качества у околните. И виждаме един тракиец, как го гледа прехласнато в очите. И забележете, както при предната илюстрация, имаме следното положение, как той обляга коляното, тракиеца обляга коляното на копието, на копията си. Тракиците винаги имат по две копия. Тези копия опират съответно коляното на Орфей, т.е. имаме взаимодействие между тези две колена. И особено интересното е как тези копия се издигат нагоре и минават зад главата на тракиеца, пробивайки горната сфера. И тези копия преминават през центъра на главата му, зад главата му. С други думи, там областта, където фигуративно казано се намира пинеалната жлеза. С други думи, от Орфей отново идват някакви въздействия, които буквално и физически се предават на тракиеца и символично засягат неговата глава и съответно неговата пинеална жлеза. Ето и едно друго много интересно изображение. Това е едно от най-старите изображения на Орфей. Това е една фреска, на която Орфей свири. Забележете как неговата горна глава прониква в горната облачна област. Обикновено облачната област, тя не е само областта на Христос. Тя е областта, в която и Христос се изявява, или с други думи това е етерния свят. И именно най-вероятно присъствието на Орфей в етерния свят е изобразено, или свръхсетивните качества на Орфей, изобразено с неговата много интересна глава, как прониква нагоре. Той свири с своята лира, която е съставена от две шийна гъски с глава, които не знам дали се виждат добре. Това са две шийна птици и със своята лира той кара да се възвисява нагоре една птица пред него. Тя явно се възвисява в полет нагоре. И тази птица с кривото си докосва тази облачна област, в която главата на Орфей от една страна прониква, а от друга страна там прониква и нещо, което излиза от нейната глава под един нещо, което прилича на гребен, но не е гребен, защото едва докосва главата и прониква точно в горната област. Това е едно изображение, което е под явно на едновремешните мистерии. Цялото изкуство от античността и особено от гръцката епоха и предната епоха е под на посветени, които са могли да възприемат свръхсетивния свят и са отразявали неща, които те са виждали. Древните изображения нямат абстрактен характер, а напълно действителен. И нищо чудно по тази логика, за която Рудолф Щайнер съобщава, че древните произведения на изкуството са дело на посветени или на ученици на посветени в мистериите, ние можем да предположим, че тази фреска има един по-дълбок смисъл и то е именно въздействието на музиката на Орфей върху свръхсетивните качества на околните. Да. Сега, с други думи,
Това, което аз искам да кажа, моето предположение е, че значението на тези свръхсетивни способности на Орфей, на траките, създадени чрез музиката на Орфей, е било те да бъдат запазени, задържани в много дълъг период от време, по времето, когато европейската цивилизация вече бива заливана от първите наченки на абстрактната култура, на, така да се каже, на чисто мозъчното мислене. И в тази епоха те е трябвало да запазят до много дълго време своите ясновидски качества, своите качества да не мислят. Това означава да виждат свръхсетивно. С това се обяснява много лошата материална култура на траките, липсата на каквито и да било подобия на древногръцки, древноегипетски съоръжения, като изключим гробниците в Тракия, но те са интересно така наречените гробници, но толусните гробници, но те не отразяват древногръцкото изкуство, те отразяват едно преддревногръцко изкуство, още от древномикенската епоха. Това може да се обясни с липсата както на интерес, така и на възможности за интерес от траките към външния физически свят, поради причината, че те са виждали свърхсетивния свят. И през 5-6 век, когато в земите по-късно наречени България идват свещеници от изток, манихейски свещеници от изток, най-вероятно те заварват именно тези хора, които последни, както казва Рудолф Щайнер, от европейската цивилизация притежават способността да различават астралният и етерния свят в сънно и в будно състояние. И благодарение на тези качества, на тези зародиши, ясновиждащи, ясночуващи заложности, именно в нашите земи тракийското население успява да доведе до една кулминация своята орфическа култура, заложена от Орфей, и да я християнизира по един образцов начин, благодарение на манихейските мистерии. И в по-късните векове, това става през 5-6 век, според сведенията на Рудолф Щайнер, и едва през по-късните векове, чак през 9 век, тази система по определени причини, за които сега не мога да кажа, но те са свързани с обновлението на манихейските мистерии през 9 век от тяхния основател Манес, който по сведенията на Рудолф Щайнер се преражда на Запад като Парсифал, той приема свещения грал, и най-вероятно става въпрос за едно обновление на неговите манихейски мистерии, които след този период в Европа започват да бъдат наричани ново манихейство и нова ерес, и се появява феноменът, който исторически е известен като богомилство и като манихейство. И само последно искам да кажа и това, че има един сериозен въпрос, защо тези хора са били наричани българи, защо богомилите са били наричани българи в Европа. Това е един щекотлив въпрос, но аз ще рискувам да направя едно тълкование. Те са били наричани българи не защото тяхното учение идва от България. Тяхното учение явно не идва от България, а идва от съседна Тракия. Тоест най-вероятно идва от сърцевината на Тракия, същинска Тракия, или горно-тракийската низина. Това е един друг въпрос, по който аз съм писал, който иска може да прочете. Но въпросът е, че най-вероятно те произлизат от траките, а не от българи, не от българското население. В такъв случай, защо те са били наричани българи в Европа? И за това дава отговор едно сведение от Рудолф Щайнер, от Петър Дънов, много интересно сведение, което той казва: най-първо са живяли тук старите траки, които са се наричали благати хора или благари. С други думи, най-вероятно става въпрос за едно население, което е тракийско население, но по определени качества, свързани с тяхната доброта, развита в манихейските мистерии, те са започнали да бъдат наричани благари. И съответно този вид хора, благари или добри хора, бони хоминес, както са били наричани в Европа, това са двата термина, с които се нарича благари, българи и бони хоминес, всъщност българи идва от благари, т.е. пак от добри хора, а не от етнонима българи. Аз така тълкувам това сведение на Петър Дънов, което се връзва много по един много добре начин в тази информация, която и тълкуване, което направих на сведението от Рудолф Щайнер, и това обяснява
Следното нещо, което той казва, понеже през 5-6 век това душевно състояние се разпространи особено силно в областите, които след това бяха наречени с името България, след това казва това име, да, също и името остана. Запази се по един забележителен начин и по-късно, когато тези области бяха населени от съвсем други народи. С други думи, името България е било дадено на тези земи преди появата на българите в тях. Само, че то не е било България, ами е било Благария. И съответно хората, траките по тези земи, са били наричани Благария. Скъпи приятели, това беше моето тълкование на тези исторически сведения и на сведенията от двама видни, всепризнати авторитети, окултисти на световно ниво, може би на топ-2 окултисти в света. Рудолф Щайнер и Петър Дънов. Сведението, че Боян Мага е основател на богомилството, е изключително съмнително. То произлиза от информация, която идва от Николай Райнов, въз основа на нещо, което той е видял в Малта. Само, че Николай Райнов никога не е ходил в Малта по биографически данни и исторически данни. Никой в България не е чувал той и двамата му сътрудници да е ходил в Малта. Това е едно особено тълкование на едно негово художествено, забележете, недоказано окултно произведение, което води до тълкуването, че той е виждал в Малта някакви книги, богомилски книги, той ги е проучвал и от тук той изтъкава своята теория за това, че Боян Мага, виден царски син, знаете, това е брата на цар Петър, по някакъв магически начин, без точно да е ясно как, става основателя на богомилството, което след това има някаква история в Европа. Благодаря ви за вниманието. А, и още нещо искам само да кажа. Това е наистина последно. Петър Дънов никога не е казвал, че Боян Мага е основател на богомилството. Тези думи са му вменени от Влад Пашов. Или от Боян Боев, не съм сигурен, но мисля, че и Боян Боев го пише в неговата книга, аз още не съм я чел. Но тези думи Петър Дънов никога не е казвал. Той е казвал, Боян Мага е виден богомил. Нищо повече. Нищо повече. Думите, че той е основател на богомилството, са допълнени от Боян Боев и от Влад Пашов. Проверете. Благодаря ви за вниманието. Да, много съжалявам. Не, напротив. Прекрасно е. Всъщност Мартин ще има възможност и след моето изложение още веднъж, нали, да говори за богомилите. Да, аз но имам още едно. И някой много настойчиво иска да попита, може да го направи сега. Да, ако някой има въпрос, с удоволствие. Да. Да. Ами, значи този година бях на експозия в Кипър. Да. Пафос имаше едни невероятно запазени дълци, мозайки, които, нали, почитали няколко десетилетия са били открити. И, нали, така, наред с къщата дворец на Диониси и Тезей, имаше и такава на Орфей. Да. Което аз много бях силно впечатлена, защото винаги знам, че Орфей си е наш, нашите седи в Тракия, родопите и живяват. Да. Те бяха наистина много впечатляващо запазени с просто съвсем достоверно, така, автентично. Вижда, че това наистина трябва да са негови мозайки. И да. Това, нали, сега тогава нещо, тогава се задавах този въпрос, как така, нали, Кипър, нали, знаем откъде е, морето ни били около километри. Сега може би имам някакъв отговор, че двойствената природа на Орфей, възможно ли е да е причина за това, да той да е съществувал, нали, и тук, и нали, на поста, Кипър и Гърчета, нали, сега. Орфей е фигура, която е била добре известна в древните мистерии. Той е историческа фигура и съответно затова той е бил отразяван. Той е част от историята на мистерийното развитие на света. Той не е просто местен
тракийски феномен. За него пишат десетки антични автори. Т.е. той е обект на изследване, на интерес от, в целия античен свят. И съответно този интерес е толкова голям, че те са счели за необходимо да го претворят в съответните изображения. Има сведения за негови много статуи, които е имало в древността също. Мисля, че не се е запазила монументална нито една, но има такива сведения. Отделно мозайки, които има в целия античен свят. Може би най-малко, също както и при богомилството, най-малко следи останали от Орфей има в България. Няколко изображения само и то не кой знае колко съществени. Мозайки, примерно, няма никакви запазени. Още един желаещ. Моля? Да, кажете. Да, това са отделни екземпляри. Да. Разликата между тази мозайка на Штрита в Стара Загора прекрасна с една, която видях в Марокко, е, че се повтарят животинските фигури, но в Марокко имаше и лъв, защото там е друга. Да, те всички мозайки се различават, да. Те не са, да, не са приличите. Значи, сега първо ще кажа нещо тук за Николай Райнов, защото вчера не ми дал бър думата. Тази литература, която сте гледа да кажа и да попитам, това е литература, която се цитира вчера от Николай Райнов. Защото се казва, че той не е ходил там и, нали, по някакъв друг способ, езоторически или там, медиумичен път, аз за пръв път виждам медиум да се цитира източниците. Защото той, което се показа вчера, бяха сноски по линия с цитирани източници, с заглавия на книги, с в кавички. За пръв път виждам медиум да се цитира така литературата. Това първо, което за мен означава, че каквото не изтълкуването не е вярно. Сега тук ще пуснем жонглирането между тези текстове на Рудолф Штайнер, които изобщо не доказват тази теза, която... Този термин жонглиране, бихте ли го спестили? Ако ви първо не накарате да почнем втория... Не ме карате да ви слушам по-нататък. Губите ми интереса. Първият и втори абзац да покажете, може да коментирате. Ако лектора не желая да коментира, разбира се... Ако искате, после може да ме питате. Защото той първо ме накара да прочетем втория абзац и после ме върне на първия, където се говори за 5-6 век. За втория абзац не виждате, това ще става въпрос за 5-6 век. Това е за дюйм. Ами там е записано 5-6 век, но аз не мога да започна да коментирам от начало цялата лекция, разберете ме. Това абзаца изобщо от един, от едно произведение. Да, да, те са един след друг. Един след друг. Да, да. Така, а пък за трактите и за българите, то вече на всички стана ясно, не само на историците, че това са един същ народ. Нали? И учителя много ясно го казва, този... Ама имате ли въпрос? Малко ще говоря за това, така че изчакам. Само искам да кажа, че благите българи и траките и българите са едно и също нещо. Просто благите българи са една част, която остава. Тукато и много добре Христо Малджаров да обяснува книгите за още 20-30 години, издадени в няколко книги, които има написано. Един цитат се знае. Другите българи отиват на изток. Аз няма да го коментирам. И много ясно. Добре. Той прави коментар на лекцията. Тъй като Мартин, Митко, заповядай. Не желая, нали, да коментира, каза. Митко, искам да го чу. Мога ли да направя един ремарк само? Да. Аз мисля, първо благодаря на Март за великолепното изследване. Аз мисля, че дискусията за Райнов, за Боян Мага е несъществена, а съществено е това послание, че за първи път в българската историография и в българската езотерика се предлага тази хипотеза, нека да я наречем, че корените на богомилството почиват върху орфеическите
мистерии и специално тази тяхна мотивирана нагласа да преживяват, както се каза, трудно и в спящо състояние борбата между доброто и злото, която се води в духовния свят. Мисля, че това е същественото послание на изследването. Но аз бих направил едно надграждане, както се изрази там една друга лекторка, за особената аватарна същност на Орфей, който проявява Аполон. Не спомена обаче Март, че това, че изследванията на Рудолф Щайнер директно визират Аполон като предходния Бодхисатва. Бодхисатвата, т.е. великият учител на човечеството, който на 2500 години идва да учи за Христос. Т.е. става дума за една 2500 годишна проява на едно и също същество, Бодхисатвата Аполон, който би могъл да ползва различни тела, несъмнено, които биха могли да бъдат припознавани като Орфей. И това обяснява защо на много места, в различни културелни епохи и контексти, това се нарича Орфей или се изобразява като Орфей, защото това е Бодхисатвата. И ви сега се досещате какъв ще бъде моят въпрос към лектора. Ако това е предходният Бодхисатва Орфей, а хипотезата за следващия Бодхисатва, знаем каква е, че това е Енсадоно, учителят, каква би могла да бъде връзката между Енсадоно като Бодхисатва и орфеическите корени на благарите или на богомилството? Ами аз също съм мислил по този въпрос и ако си спомняш, дори го коментирахме с една кратка кореспонденция. Наистина, според Рудолф Щайнер, Орфей е един от бодисатвите и по време на следване на тази инкарнация, на следващата си инкарнация, вече като Орфей, който прониква в подземния свят и не успява да спечели Девредика, Рудолф Щайнер казва, че тогава той се издига до степента Буда. Тоест в лицето на Орфей, наистина, ние виждаме един от бодисатвите. Предишни. Да. Сега аз също, аз също съм разсъждавал каква връзка има с Петър Дънов и хипотезата, че той е бодисатва. Аз лично съм склонен да се съглася, че наистина той е бодисатвата на 20 век. За съжаление, това няма как да се докаже, но е в висша степен възможно. Това, което аз мога да кажа и което коментирах тогава с Митко е това, че в тези две лекции, които Рудолф Щайнер има за Орфей и в двете има, забележете, места, където той казва, че музиката на Орфей е имала ефекта на изгряващо слънце. И на едното място, и на другото място. И което на мене ме караше по някакъв начин да мисля, че с появата си на Земята, евентуалният Бодхисатва Петър Дънов, вижте колко е интересно, той отново повежда траките, а нереално ние сме в голямата си част носим тракийска кръв най-малкото. Той отново повежда траките нагоре към планината и ги кара да съзръцават изгряващото слънце, така както Орфей е предизвиквал такъв ефект на изгряващо слънце, какъвто по-късно той се е превръщал в ефекта на съзнателното логическо мислене в системата на трако, манихейските мистерии. И аз ми се струва, че отново Рудолф Щайнер е направил един намек, един връзка от едната личност към другата личност, без да я формулира, за съжаление. Рудолф Щайнер се изразява с много недомлъвки за някои въпроси. Един от въпросите, с които са най-много недомлъвките, това е българският въпрос, така да се каже. В тези всички цитати, които ви прочетах, той никъде не споменава думата траки. Той говори за едно европейско население, за един учител. Най-накрая с недомлъвки казва, че той е Орфей, но никъде не споменава думата траки или тракийство. Не го споменава и ние само трябва да се досещаме, че няма кой да е той негов народ, освен да е тракийския. По същия начин той говори за,
за, за българи, за еретици, живяли са в общности, но не споменава никъде в творчеството си думата богомили и богомилство, а явно тук става въпрос за богомилите и за богомилството. Тоест това са едни такива много странни недоумлъвки. Нали? Името запазило с името България по един, нали, забележителен начин, но пак не става ясно. Аз този, тези откази съм ги чел, как да ви кажа, над 10 пъти. Чак на 15-тия изведнъж загрях, че тук нещо има по-така специално и започнах да изследвам, нали, нещата и, да, и тогава, нали, забелязах, че фактически нещата клонят към появата на богомилството в нашите земи. Тоест, по нашите въпроси, така да го кажа, има много неизяснени неща от Рудолф Щайнер и един от тези въпроси е именно това изгряващо слънце, за което той говори в двете си лекции за Орфей, което на мен много ми напомня на тези преживявания, които аз също съм имал нагоре на Рила с посрещането на слънцето. Но как точно стоят нещата, не знам. Да дадем възможност на останалите, защото Мартин така или иначе още веднъж ще говори. Да, но понеже този въпрос беше много интересен, аз затова си позволих малко повече да поговоря. Ти не ме разбра правилно, имах предвид не, че влезе в моето време, а в темата на моя доклад, което е много интересно. Да продължа направо, ако искаш. Да, благодарим много. След малко пак ще имаш дума.